Новият областен управител на Шумен Владимир Йолов официално встъпи в длъжност. Той прие поста от предшественика си Венцислав Венков. Йолов е магистър по финансов менеджмент, доктор по международни и економически отношения с дългогодишен опит в частния сектор. Сред приоритетите му са подобряване на бизнес средата и административните процеси с цел улеснение на гражданите и справяне с COVID-кризата.